Винаги, когато имам да свалям няколко килограма, следя по-стрикно дневния си прием, за да съм сигурна, че наистина съм в калориен дефицит. За целта използвам приложението My Diet Manager, с което за секунди изчислявам калориите и макросите на всяко свое хранене. В My Diet Manager има 3 пакета, като независимо кой от тях изберете, той изчислява дневния ви калориен прием спрямо вашата цел. Пакет старт е с еднократно плащане, струва 39 евро и срещу това получавате над 180 готови рецепти, които добавяте към храненията си, а приложението автоматично следи колко калории сте приели и колко ви остават. Пакет баланс отново е с еднократно плащане 69 евро, като получавате освен рецептите и 2 готови 7-дневни менюта. Пакет Lifestyle е с пълен достъп до всички функции на приложението, като създаване на свои рецепти, сканиране на пакетирани храни, проследяване на хидратация, крачки, изгорени калории, създаване на списък за пазар и още. Този пакет има 7-дневен безплатен период, след това е 8,99 евро на месец.